подкаста по на политическата сцена, заедно с Нидава Алгафари, доцент Иво Инджов и госпожа Смилова, Ружа Смилова, която е на пряката ни линия, обаче от разстояние включваме. Здравейте на всички ви! Здравейте! Здравейте! Чудесна ни е връзката с госпожа Смилова. Ще си позволя, господа и дами, да започна с въпроса, за който така се поусмихнахме преди да влезем в ефир. Ще има ли кампания? И между другото, тук в студиото, госпожа Смилова, позициите са различни. Затова ще дам думата първо на господата с извинение към вас като дама и след това ще прехвърля топката. Доцент Инджов, ще има ли кампания? Кампания безспорно ще има. Тя е фиксирана на 4 седмици в изборния кодекс. Всички атрибути на кампанията ще бъдат завъртени, машинерията ще се движи. Въпросът, големият въпрос е дали ще има смислени послания на кандидатите, които да стигнат до съответните целеви групи, дали ще има емоция в тази кампания и истинска воля за промяна. А иначе, действително, един от кандидатите на Продължаваме промяната, Демократична България, Васил Терзиев, прави кампания от няколко месеца, но аз не оставам с усещането да има някакви нагласи, публична атмосфера, която да предвещава голямата промяна. Господин Алгафари. Кампания има от многото давно, докато се разбра, че госпожа Фандъкова няма да се кандидатира. И тогава, когато тръгнаха вече всички да предлагат, да въртат варианти, тръгна кампанията, върви си кампанията. За съжаление, върви в традиционната си така форма, която има в България, в очернянето, в лошото, в грозното, в негативното. И до този момент не съм чул от никой да чуя нещо добро, нещо хубаво, защото, примерно, даже за какво е било по времето на госпожа Фандъкова, със сигурност има много лоши неща, но има и много добри неща, които се направиха. Никой не каза една дума добро. А дебат ще има ли през тази кампания? Вчера и Антон Хекимян на своето представяне от представители на ГЕРБ, лица на ГЕРБ, каза, че е готов за дебат. Същото каза и Васил Терзиев в нашото студио, тъй като ни беше на гости, и каза, че няма нищо против и е готов на дебат. Госпожо Смилова, давам ви думата и на вас. Мисля, че е безспорно, че кампания ще има. Не би имало смисъл да бъде издиган Антон Хекимян, ако ГЕРБ са отказали от битка. Така че кампания ще видим. Ще я видим, защото имаме доста ярки фигури, които ще се включат в надпреварата, не само в София, но в София преди всичко. Имаме Ваня Григорова, която е доста страстен дебатьор, която има доста алтернативна визия за това как трябва да се развива не просто града, но и обществото ни като цяло. Ще видим много различни позиции, ще има сблъсък според мене, ще чуем интересни послания. Много любопитно отправихте посоката към това, че ГЕРБ, видимо според вас, с издигането на Антон Хекимян, не са се отказали от битка. Тук обаче давам една друга контрапозиция на това, което казвате. Тя от бившата дясна ръка всъщност на Бойко Борисов, Цветан Цветанов, който в едно телевизионно интервю каза, че номинацията на Антон Хекимян за кандидат за кмет на София е сходна с тази от 2016 година на президентските избори с Цецка Цачева, когато знаем, че името на госпожа Цачева беше изведено в последния момент. Тя загуби изборите. Всъщност тогава Румен Радев спечели първия си мандат като президент. Аз лично считам, че изборът на Антон Хекимян е направен почти в последният момент и Борисов не е имал много варианти, на които да заложи, с оглед на лошото състояние в София, дискредитирането на този модел на управление. ГЕРБ са вече почти 20 години в местната власт в София. Големите неуредици и неудобства, създавани за софиянци, включително през летните месеци. Кандидатурата на Хекимян е интересна, но според мен няма потенциал да спечели изборите. Може би ще стигне до балотаж. Може би тя е мислена с идеята да се направи сглобка и в София, както беше направено на национално ниво. Кметът да бъде за Продължаваме промяната Демократична България, т.е. те да държат изпълнителната власт и в столицата, а да се формулира, да се конструира едно мнозинство на ГЕРБ и около ГЕРБ в Общинският съвет, което пък да съвпадне с мнозинството на тази политическа сила, която пък има и с ДПС на национално ниво в парламента. Това е много по-изгодно за една сила, която досега е управлявала столицата, за напред да каже, ето, нови взеха властта, ние не носим голяма отговорност, но да може да контролира кмета, когато поиска.
Какво мислите, господин Алгафари? Възможно ли да има такава договорка, ако влезем в хипотезата на доцент Инджов? Не, не може да има такава договорка, според мен, защото София е са... Така, аз се приравнявам към избори, които са като парламентарни. Т.е. това са национални избори. София и кметът на София, според така иерархията, е третият или четвъртият човек в държавата, кметът на София. Бюджета, с който разполага, е огромен бюджет. Така че не смятам, че някой много лесно е така, ще иска да го хариже на някой, под каквато и да е форма и за каквото и да било. Защо обаче е точно на Антон Хекимян? Защото според мен той е достатъчно популярна фигура и тъй като когато... Това достатъчно ли обаче? Да, достатъчно е, защото твърдите ядра са ясни, че те ще излезнат с някаква нагласа, с някаква пропаганда, която те се имат вътре. Но за втори тур евентуално ще трябва някой, който да може да привлече и извън твърдите ядра. От една са. И се научиха, че покрай това, че изкараха за последния момент професор Герджиков за президентските избори, нямаше време да му се направи достатъчно кампания, за да се популяризира името му, сега взимат един изключително популярен, много известен човек, на който няма нужда да му се казва на някой, ти познаваш ли го, чувал ли си го, не ли си го чувал. Защото за някои други фигури, много кадърни, много можещи в техните сфери, но не бяха достатъчно популярни. На ГЕРБ им трябва популярност на името, което ще бъде флагмана. И към този момент се получава. Имаше възможност много за господин Георгиев, който нали, много така се говореше за него, че той ще бъде председател на общинския съвет, че той ще бъде кандидат за кмет, но неговото име, неговото лице не беше толкова разпознаваемо. И много трудно може да привлече друг. Сега, госпожо Смилова, връщам се към вас. Един път за тезата, която беше изразена, хипотезата, мнението, хайде, даже не е хипотеза, нито теза, мнението на Цветан Цветанов по повод сравнението Антон Хекимян Цецка Цачева. От друга страна обаче, популярността, за която заговори господин Алгафари, достатъчна ли е, за да се спечелят едни избори? И на трето място поставям темата, която от вчера стана и образ като критика спрямо Антон Хекимян. За това медиите и властта. Ще ви цитирам Васил Терзиев, един от основните опоненти в тази битка. Кандидат за кмет от Продължаваме промяната Демократична България. Каза така в нашето студио. Опитите на журналисти да влизат в политиката не са свършили много добре. Може би има причина за това. Едно е да общуваш, друго е да се включиш като кандидат за кмет на София и то за една седмица. Едно е да общуваш, визираше общуването с политици Терзиев. Да, действително. Първо, политиката, разбира се, харесва популярни лица, но тя не е конкурс по красота или по популярност, особено когато става дума за позицията на градоначалник. Хората очакват да видят технократ, човек, който да свърши работа, ако не политическо лице. Нито в едно от своите качества Антон Хекимян не влиза в профила на избираем кмет за София. Да, разбира се, той е популярно познато лице, което може би има потенциал да консолидира около ядрото някаква периферия, но пък има много голяма опасност да загуби самото ядро. ГЕРБ до сега играеха играта на една институционализирана партия, която отгледала кадри. Тя има много дълга история в управлението на града изведнъж. И тук не съм склонна да се съгласа с паралела, който Цветан Цветанов прави. Има много голяма разлика между кандидатурата на Хекимян и на Цецка Цачева. Цецка Цачева беше лице на ГЕРБ дълго време, беше председател на Народното събрание и така нататък. Хекимян не е асоцииран с ГЕРБ. Тоест наблюдаваме един нов етап в стратегията на ГЕРБ за връщане и то трайно завръщане в управлението на страната, след като дълго време бяха възприемани като персона нон грата за управлението, тъй като никой не искаше да бъде припознаван като техен партньор. По-скоро аналогията тук е с Герджи и с кандидатурата за президент. И сега ГЕРБ като че ли залагат на външно лице, което да не бъде толкова тясно асоциирано с партията. И по този начин се надяват да спечелят дивиденти. Сега има две неща, които трябва да се кажат. Това според мен ще отчужди най-верните избиратели на ГЕРБ, ще отчужди също така актива на ГЕРБ, които в край на краищата инвестират толкова дълги години. Защо смятате това? Любопитно ми е наистина. Тази кандидатура ще отчужди...
Тъй като е външно лице, така на кращата, това е една много добре институционализирана партия, която залагаше преди всичко на опита на своите кадри. Те предлагаха, извинявайте, че ви прекъсвам, но професор Николай Габровски беше предложен за премиер. Неуспешна кандидатура. Ама неуспешна не защото ГЕРБ не искаха да го издигнат, те го издигнаха. Затова се замислих. Всъщност, правени ли са анализи дали избирателите биха гласували? Избирателите на ГЕРБ дали биха припознали Габровски? Нямаме такива данни, така е. Нямаме такива данни. Видяхме и Герджиков, за съжаление, до някъде, не събра тази която може да се очаква. Добре. Бяха излезли. Искам да продължим вашата теза. Да, искам да продължим вашата теза с доцент Инджов също тук в студиото и ще се върна след малко пак към вас. Възможно ли е наистина Антон Хекимян като кандидатура на ГЕРБ да отчужди избирателите на ГЕРБ? Наистина нямаме данни за това. Напълно съм съгласен. И по-скоро да ги демотивира да си останат в къщи, не да се отчуждат от ГЕРБ, но да не припознаят в тази кандидатура човекът, от който те имат нужда да ги представлява в местната власт. Но тази кандидатура, както и вие споменахте в въпроса ви към Ружа Смилова, има и друг проблем, и то е проблемът за връзките медии-политика. Когато вземаш в последният момент водеща фигура от една от двете водещи телевизии в България и я слагаш като кандидат за кмет на най-големият български град, възникват много въпроси за интегритета, за независимостта, за това какви са били отношенията между съответната телевизия и тази политическа сила, които ще бъдат в центъра на дискусията около кандидатурата на Антон Хекимян. От тук насетне. Така както темата за ДС, миналото на роднините на Васил Терзиев продължава да го съпъсва. Така че и той ще има един тежък воденичен камък. Господин Алгафари, по две неща. И отчуждаването на избиратели като хипотеза и второто за това, което каза и доцент Инджов по отношение на въпросите, които се задават. И вероятно ще се обърнат за много като хора, атака. Които са в така най-изявени фигури на политическа партия ГЕРБ, които не са били от ГЕРБ и бяха припознати от ГЕРБ. Примерно Тома Биков, който даже беше в много остро критикуваше Бойко Борисов. Припознаха ли го? Припознаха го. Харесват ли го? Харесват го. Застанаха ли зад него? Застанаха зад него. Тоест това не е проблем за електората или хората, които одобряват политическа партия ГЕРБ. От друга страна, Антон Хекимян, когато го поставяш на това място, се правят много сметки. Една от сметките, че от ПП издигнаха младо момче, млад мъж. Той, който също има толкова опит с София и с проблемите на София, колкото има всеки останал гражданин на София. Тоест не ги разбира напълно. Антон Хекимян поне малко е врял и кипел от тази страна на политиката, която е била наблюдавана от медиите. Той е младо момче. Значи битката, която ще се води, че ушким само младите са съседите, сега вече не е така. Това ще бъдат и от двете страни. А отговорите младите на въпросите за политиката, медиите и властта? Значи, аз не знам защо даже всички се очудваме от това нещо, когато се взима един среден кадър. Това не е виш кадър, а среден кадър на телевизия да бъде в политиката, да влезе в политиката. Шеф на новините на BTV е нещо, което е много по-ниско от собственик на медията, много по-ниско от генералният менеджер на медията, така че да се спекулира в това нещо е странно. А че има връзка, винаги е имало връзка между медиите и политиците, и не само в България, навсякъде по света. Всички много добре знаем, че Съединените американски щати, медиите са разделени на две, както са разделени на републиканци и на демократи. Има и тако, има и вако. Имате ли коментар по въпроса, госпожо Смилова? Да, коментара мисля, че е очевиден и то е, че не може да очакваме безпристрастно, неутрално отразяване на кампания от екип, който до вчера е бил подчинен на един от участниците в битката. Можем ли да очакваме безпристрастност? Можем ли да очакваме неутралност? Съмнявам се. И между другото, BTV са напълно наясно с моралния проблем, който те имат. И не случайно излязаха с позиция, в която заявяват, че те, разбира се, ще бъдат неутрални, разбира се, ще бъдат безпристрастни. Само че няма много
хора, които да им повярват на тази позиция. Твърдо очевидни са връзките сега направени с този ход. И от тая гледна точка би трябвало да са доста ядосани, както на Хекимян, така и на ГЕРБ, за това осветяляване на иначе ясните за мнозина наблюдатели връзки между медии и политика. Доцент Инджов, каква е прогнозата ви? Любопитно е да влезем и в малко хвърлянето на Боб в тази надпревара, макар и да не сме ясновидци. Каква е прогнозата ви за развоя на местните избори? Напълно е възможно при сблъсъка между тези две основни кандидатури в София да спечели кандидатът на Продължаваме промяната Демократична България. Ако ГЕРБ беше заложил на по-силна политическа фигура, прогнозата ми ще да бъде различна. Що се отнася до големите градове в страната, там най-вероятно ГЕРБ ще има така чувствително преимущество, включително в Пловдив, с оглед на качествата на двамата кандидати. И ако ГЕРБ не претърпи по-сериозни поражения на тези местни избори, каквито би претърпял, ако Продължаваме промяната Демократична България не бяха направили сглобка с тях, тогава ще излезе с много по-силни карти след изборите. Ще има повече властови ресурс, с който да играе в навечерието на ротацията и нищо чудно да се стигне до искане за половината министри в кабинета да се на ГЕРБ. Прогноза и от вас, господин Алгафари, финал на разговора. Аз преди да прогноза само да кажа едно нещо, че когато се разпаднаха партийните медийни органи на времето Дума и Демокрация, които бяха ясно всеки кой за какво, каква политика правеше, тогава се получи една ниша празна в медийното пространство и тя неминуемо беше завзета. Политиците винаги са били с медиите и медиите винаги са били с политиците. Така че това да си въобразяваме някакъв наивитет, нали, че тази медия или тази медия. Не, тук в случая има един човек, който е преценил, че иска да бъде с тази политическа формация. Какво защо беше направил 6 месеца по-рано, нямаше да има този казус. Не, той може да го прави, когато поиска и когато го поканят. Той не е тръгнал да прави собствена партия. Ако беше собствена партия, ще даде малко по-различно. Моята прогноза обаче, че сблъсъка по-скоро ще бъде между политическа партия ГЕРБ и т.е. кандидата Антон Хекимян и Вили Лилков. Тъй като София е традиционно е по-скоро синя, т.е. като казвам синя, значи това са хора, които гласуват срещу БСП, гласуваха продължение на много години, хора, които имат някаква омраза вътре в душите си срещу червените, срещу комунизма, срещу държавна сигурност. И смятам, че по-скоро те не биха подкрепили господин Терзиев, който със сигурност има невероятни качества. Сигурност е много добър менеджер, но за съжаление, както във Вехтия завет се казва, ще ги съдим до седмо коляно и него го съда до седмо коляно. Ще видим те първа как ще се развият нещата. Госпожо Смилова, вашите финални думи в контекста на прогнозата. София не е само София 1000. И наистина София 1000 може и да е тъмно синя, но всъщност битката трябва да се води по политики. И аз очаквам да има сблъсък за различни визии за развитие на града. И там идеологическия момент, тъмно синято, надали ще се окаже решаващо. Благодаря ви много за този разговор. Благодаря на вас, господа, тук в студиото. Тепърва ще видим как ще се развие същинската кампания за местните избори и кой всъщност ще победи за София и за големите останали градове в страната. Разбира се, следим и ние всичко това в новините и през всичките ни студия, които правим в контекста на изборите. Реклама сега и